Здравейте на всички, аз съм Ники Чено и тук при мен е Смага Кинг. Здравейте, могъщества! И сега с този велик злодей започваме една нова съвместна поредица на ето тая игра, която с него сме изиграли десетки пъти и решихме, че ще бъде интересно за вас да видите всъщност как изиграме пореден път. Защото просто да. Играта е наистина уникална. Това е RPG игричка на Властелина на пръстените, War in the North. И сега ние с Смага Кинг ще влезем в ролите на съответно Ерадан, който е арчера. И Смага Кинг е с... Аз съм с Андриел, тя е елфка, магиосничка и има супер яки магийки. В течение на нашия геймплей ще ви ги демонстрираме с този мощен майнкрафтър. Така, и третото геройче, което е джуджето, ще го кръстим Назица. На съвсем случайен принцип. И както виждате сега, когато натиснем Tab, всъщност навлизаме в самия инвентар на героя. Както виждате, тук има съвсем основните за всички RPG игри места за поставяне на стабилна броня. Както виждате, имаме нагръдници, имаме мечове, лъкове и тем подобни неща, които ще ви покажем в последствие. И има много готини малки мини игрички в самата игра, като ето този тук джуджак. Всъщност той, това е хобит, който в момента отказва да говори с мен. Аз му взех всички пари преди малко. Ти си го обрал. Да. Да. Който всъщност може да ви дава допълнително парички. Ами добре, Смага Кинг, готов ли си да започнем с нашето приключение? Напълно. Айде. Нека тръгнем. Коне, като уичери ще сме. С кю като натиснеш, ти се отваря мапа. Да. И ако видиш бялата точка, тя ти показва всъщност къде ни е настоящата мисия. Да, сега трябва да пътуваме до Форност. Точно. Или поне руините, това което е останало от него. Наистина, много се радвам да кажете в коментарите какво мислите за поредицата, защото ние с Смага Кинг много се радваме да я направим качествено. Пътуваме към Форност. Супер. Ами, освен да направя кратка интродукция за историята на тази игра и кога точно се развива действието в вселената на Lord of the Rings. Давай, перфектен момент сега. Добре. Значи, знаете, че тази игра започва паралелно с началото на трилогията на Lord of the Rings. Точно когато, точно преди Фродо и за другата... Секунда, че тук Назица се разкреща и ми разби цялата речитативна мощ. Значи, точно когато започва първата част от трилогията на Lord of the Rings, когато Фродо, Гандалф, Гимли, Арагорн и елфът, как се казваше, Леголас, как можах да го забравя, преди да започнат техното велико пътешествие, ние разбираме, че на север гоблините и тези твари, орките, приготвят тайна армия. Тази армия е създадена главно за да срази северните народи. И докато главните герои от филма се грижат за южните територии и граници на тази вселена в Lord of the Rings, ние всъщност се грижиме за северните територии и ще трябва да сразиме тази тайна армия и нейния владетел. Агендауър се казва той. Супер, значи това е историята на играта. Въведахме и в топуса на съответната игра. Между другото, ние сме играли на PlayStation 3, така че въобще контролите за компютър са ни непонятни към момента. Да. Ще влезем в част много бързо. Тук има, както всяка на RPG игра, има любимия момент на това да си търсите предметчета, да събирате, да си крафтате, така че аз на това лично най-много се наслаждавам. А наистина е най-приятният елемент, може би. Въпреки, че си друго да приплескваш глави на гоблини. Е, готино е, но... Една уитерска броня, какво ще кажеш? Ще кажа аз. Между другото нямам представя как да стрелям с лук. А, успях, бе. Как парираш, бе, човече? С контрол. Аз ги припуцвам с лука. А как стреляш с лука?
Нещо направих, не знам. Вратнах се с кробутона. Имаш ли две оръжия също? Аз мога да стрелям с този жезъл, като на Гандалф, само че... Тие контроли... Назица! О, просто вижте, между другото играта мисля, че от 2008, но е брутална. Лично аз... А, Назица приключи? Да, сте го дигнаме. Тя, че аз съм на малко кръв. Имаме пошенки. Първи ще го преплеснете този. Има супер много скрити места в, по картата, които... А, не мога да му блокирам стрелите. Би трябвало да можеш. Добре си? Да. На един хит съм. Но не мисля да използвам пошенка все още. Добре, приключих му. Тук мисля, че беше една от скритите стаи. То жив ли бе? Добре. Падна му кисийката с парички. Значи е приключил. Много ме кефи как се направи играта, бе. Просто е брутално. Супер приятно е. Някъде, и то не някъде, ми в много сайтове, особено Co-op Optimus, търсех информация за това, кои са най-добрите Co-op игри, най-свежите и така, и тя винаги в топ класациите, винаги топ първите 5 места. Наистина е страхотно. Това е една прекрасна игра, която може да разпуквате заедно с приятел, като играете мултиплеер с някой, дори да е на Local Co-op за PlayStation 3, голямо удоволствие да разпуквате с някой близък, наистина много свежо. О, идват още? Добре, че дигнах левел. Време да ги изгазиме. Ще да кажа да ги изгазиме. Да ги изгазиме, е са с стрелите, гледай какво става. И ти дигна левел. Да. О, то в главата го припомпвам с стрели. Много стабилен то, бе. И ти приключиш, ме. За малко, да. Помаш? Уху! Сега да приплескаш. О, да. При... Доста стабилно ги така замазваме. Ето тук, в кашона, дали мога да има някой предметец. Стрели, което винаги е добре. Я да видим сега какви точки за скилс имаме. Аз ще се развивам на Dextility. Както виждате, стрента увеличава ръкопашния ви бой. Демиджа съответно, така... Dextility-то пък увеличава далекобойните ви способности. Аз не знам, един от нас трябва да се специализира в близък бой. И аз съм с удоволствие. Най-важното нещо, което в този случай бих могъл да направя, приятели, е да си настроя атаките, защото не знам какво правя. Добре, аз за сега ще се развивам балансирано между стрент, текстилите и стамина, като в последствие ще си избера зависимост какво оръжие ми се падне. Така, ето виждате тук всъщност, че може да изберете три пъти на развитие на героя си. Сега единия е... Аха, единия, който е на evasion, т.е. Да отбягваме техните атаки. Имаме ranger strike, което да ги приплескваме с меч. Или на heavy shot, което да ги припомпваме с съответните маги, лъкове. Чуда се на кое дърво да тръгна. Значи ти ли искаш да си в близък бой? Ами да, защото аз геройчето после мога да го апгрейдна да има и меч в ръката си. И отделно... Абе, брато, мисля да ги приплеснем всячески. Добре, айде, както дойде. Я да. Се пускам за сега за мечовете. Имам special ability. Така. Ти апгрейдна ли нещо вече? Да. Така. Добре. Айде да скачваме нагоре, ти предлагам. Аз директно апгрейдвам... Охо! Демонстрирам ти само какво съм апгрейднал. Аз си магик и вече heavy shot. Удирам стабилно с... Оп! Пропаднах в земята тук. Верно, че така беше тук. Тази част от играта. Добре. Аз съм направил магиката да правим енергиен кръг сфера, която да ни... пази от стрели и от incoming fire, след време ще апгрейдне да може да ни хилва. Супер. Което все пак е доста важно за мултиплеер игрите. Да имате хилър, знаете. Ти паднах вътре в това ли? Да, пропаднах вътре и сега приплеска някакви зомби адъци. Директно го разчастих това първия.
Всеки герой има специални способности, примерно джуджето е миньор и намира скали и камъни, които може да щупи и да извади скъпоценни и благородни метали от там. Елфката разбира от елфически знаци растения, така че по земята, където види гъби и някакви неща, може да ги взима и да прави отвари с тях. А героят на Никича е супер як, защото той може да разчита закодираните сигнали и следите на рейнджерите, на разузнавачите, и те могат да го доведат винаги до някакво тайно съкровище, точки и допълнителни ресурси, които да променят хода на битката. Прекрасно. Това трябва повече. Така се. Айде, продължаваме. Айде. Трябва да дойдеш само по-близо. Айде. Уха! Една мекички. Орда от мекичките. Глед са, искам да виж само новата им гик, как ще приплесна първия. Ти си с левия фронт? Глед са. И рекам ги приплескам по шестима наведнъж. Много, много обича да фърчат. Ле-ле-ле-ле. Найс. О, тук има много готини неща. Имаше стрелички, които ги приемам на момента. Има стрелец, който ще приплесна. Добре. Добре. Назица. Той ще се справя добре. Той е сериозен. Сериозен войн. Оха. Добре, мисля да си паза почвенките за по-тежки случаи. Да. А, че ми изчезна. Беше убили. Аха. О, обичам се на земята, да мога да ги приключа с критикъл кил. Тия стрелците са меки, влеж в ръкопашен бой с тях. Уха. Това беше красиво. А ти го приключваш. Да. О, обичам булзайката. Ако имаш чужда от хилинг, кажи ми. Добре. Ми да, не бих отказал малко хил. Ева. Значи това не ликува в крайна сметка. Да. Още не ни ликува, аз съм. Да. Мами, аз съм се оглупял съвсем. Не ни ликува изобщо. Нищо, но пък върши за работа защит. Ти стреля, аз ще прикривам тука. Добре. Мисля, че и тука са имплементирали хедшот момента. О, да. Обаче няма много стрели. И сега ще лукчето ми е доста слабо. О, хедшот. Има си хедшот, да. Там отгоре има един висняк, който си мисля, че мога да се тръгне. Ти го приключа. Оп, някакъв ми влезе. О, много приятно се разчастват. Добре, май ще трябва да взема една повършенка, няма как. Да. И ползваш и повършенки? О, да. Ох. Final blow. Добре. Не виждам много пътят къде да мога да мина тия меки ми резивци. Какъв кик стабилен. А то си дългокрака елфка. Така леко попаднах. Мисля, че си до мен и си такъв. Си чудо, що му поемам демидж от меле атаки. Умря ли? Да. Една секунда. Revive my brother! Е, сега ги приключвам. Да ги сгинеме. Няма да стреляш. Да, има три стрели в окото и е жив, братче. А, една за горкия крета. Да. Чакай, то да го убия моят. Давай. Искам да му фръкна главата. О, в очите. Добра ли е? Лягай. Милички.
Супер, трябва ми доста по-мощен лук. О, тук има нещо интересно, да видим. Само парички. Добре, ние сме... Насам. Да. Добре. Спомниш ли си какво имаш тука? О, да. Там е един от любимите моменти в играта. Сега ще видите защо. Кой ли беше? Йоп. Yep. Да. Е, това е. О. Аз ги взимам всичките неща тогава, като ти не искаш. Приемай. Той и за двамата има опцията да вземат всичко, разбираш ти. Давай. Продължаваме напред, като ни стабилни. Излини. О, нашия приятел. Виж така го сръчкат гадовете. Виж какъв гигантски орел. Много приятно. Да. Какво ще кажеш? Първо да ги избием или да го освободим и той да ги приплесне? Ара да го освободим да се развихим. Айде. Хитър? Това малко се разсея. Да. Това коства главата. Само от първата вълна да ги приключим, че много са се разбоботили нещо. Съгласен. Няма да блокваш, ще ти направя хеви атака и приключваш, приятели. Аз тя да го освобождавам. Давай. Айде. Yeah! Изтърваме коня. нямам достатъчно маница. Трябва да спия една пошенка. Добре. Ох! Final blow. Друго си, човече. О, виждаш колко много идват тия гадове. Тя ги почна с лука. Да, аз ще апгрейдна нещо през това време. Ти дигна лево, бе? О, да. Я съм на крана. Добре, вече мога да хилвам. Ако имаш нужда от хил, ми кажи. Добре, супер, за сега съм добре. Safe and sound, дето се казва. Ух, много яки ефекти как върчат, бе. Много обичам Final Blow. Винаги ти зумва. Аз съм и за кила. Имаш ли статистики колко убивания имаме, после да се... Накара се вижда, да. Да видим какво е ставало. Как използваха, видя ли? Да, бе. Той ни надъхва назица. Много готин неговия скил. Да, аз на PlayStation играх с джуджето предимно. О, а те тук? Няма да скачате на Смага Кинг. Лошо. Приключка ли те? Браво, бе. Джуджето ме спасява, човече. Добре, аз ги държа. Надявам се много да не се чува мишката. Не. Супер. Идват още гадове. О, ще ми трябва хилинг. Пускам. Аре, да. Нещо. Готово. Не съм си достатъчно добре звучил заклинанията. Може да дойдеш тук. В кръпчето. Аз се използвах пошуките. Това беше браво. Критическа ситуация. Да. Дай само ако се апгрейдна, ще дигна стренд. Две точки в стренд и една точка в съответно декстирите. Ай. Аз мисля, че съм апгрейднал хилването, дори не съм го апгрейднал. Току-що го апгрейднах. Я? Да, и ми свърши магийката, естествено. Добре, аз съм с два меча вече. Мога да нося два меча. Се развивам в тия две направления. Никич? Да. Знаеш какво мисля, човече? Какво мислиш? Трябва да се върна в Хогвартс, да си припомня заклинанията, че съм се лакал.
Ти май здраво не си ги научил магиите. Професор Снейп нещо трябва да ми преподава отново. Его нашия човек Лекса. Остава. О, как го захапа гадно. Но ме кефи как му светят очите в жълто. Да. Много готин. Тук може би е момента да ви предупредим, че има дълги и скучни разговори. Така че стига, че обикновено ги пропускаме, като цъкаме най-горното в дясно много бързо. О, да. Защото ги знаем на изуст. Да. Ние ще им разкажем за този орел, ако искат. Да, аз директно цъкам горе най-вдясно само. Орелът се казва Белерам, той живее във върховете на сините планини. Той е част от ято от велики орели. Орли. Орели. Тук ще бъде разстрелян. Орели. Тук да си по-български. Това като слонове и коньове. Слуни. Този орел е част от велико ято. Гандалф много пъти ги вика в филмите, ако се сещате. Даже има много такива базици, че защо да се води каквато и да е било битка, като накрая в крайна сметка просто могат да извикат великите орли да дойдат да спасят всичко, да хвърлят пръстена в лавата до Мордор и така нататък. Но тези велики създания не винаги са склонни да се притекат на помощ. Те си имат други задачи, бият се с ледени гиганти. Ние също ще срещаме с такива в тази игра. Гиганти или не, ще бъдат припреснати от нашите ръце. Добре казано. Ами, това е епизод, че май? Ама секунда да си... Охо, доста по-добра броня си сложих. Супер. Тук можеш да си купуваш неща. Това е много хубаво магазинче. О, магазинче ли имаш? Ей, тук светлината където е. Айде да купим. Бай. Имам какво да изкупувам. Си купа. Тук оръжията не са принципно много хубави, но е добро място това за да си взимаш полшенки и да си ги прибавяш към твоята турбичка. Нищо няма купувам аз. Така ли? Само продавам. Трябва да стана. Аз в тия игри обичам да имам стабилна казна. Ами добре, какво предлагаш? Да прекратим епизодчето тук и да продължиме следващия или да продължиме направо сега? Ами добре, в такъв случай, драги фенове на Кожния овал, надявам се тази поредица, която с Mage King започваме да ви допадне. Вие все още нищо не сте видяли от нея, но все пак, колкото и малко да е това в първи епизод, надявам се да ви е допаднало. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона отдолу, да коментирате и да се абонирате съответно за нашите канали. Както в момента виждате, ще ви излезне канал на Smarking в момента. Цъкнете го и се абонирайте за него, защото има страхотни поредици. Така че ще се видим отново в втори епизод на War in the North. Чао, чао! Чао, чао, момче!